Добър ден. Преди малко направихме едно видео за вчерашната реч на господин Путин. И сега съм тук с колегата Илиян Василев да обсъдим това, което направихме на английски и на български. И така, Илиян, какво беше твоето впечатление от вчерашната реч? Аз, според мен, това беше, може би, до някъде съвсем явно показуха, макар и заплашваща, западна, но какво беше твоето впечатление? Има очевидно послание, все пак не трябва да забравим, че Путин изчезна от кадър. И то дълго време. След като на 18 март са изборите, това е очевидно послание в конференцното събрание, което този път беше от мениджмънтния хол, имаше за цел именно да, така, да компенсира някои дефицити в неговата предизборна програма. Натрупаха се много негативи и във външнополитическата сфера. Знаем за санкциите, срещу които той няма реакция, да не забравят нашите зрители, че до този момент Путин беше много чувствителен. На всякакви санкции той измисляше контрасанкции. От известно време на санкциите от Запада няма никакви контрасанкции, очевидно, поради обстоятелство, че той разбира, че няма с какво да отговори. Просто няма мерка, която да може да тежи в тази насока. След това дойдоха, и тук имам предвид и последните санкции на американски санкции, които бяха обявени в края на януари. След това дойде и изключителният удар върху неговата репутация във връзка с една злополучна за тях наемните руски наемни войски, войници от корпуса на Вагнер в Сирия. Та наистина ли са наемни или хора преоблечени в сирийски униформи, които са си части от руските военни сили, както в Донбас, да кажем? Те са абсолютно същите, както в Донбас. На тях им се плаща от бюджета, разбира се, не напряко на пресхемите. Тяхното оперативно ръководство се осъществява от хора от ГРУ. Офицер от ГРУ има сред тях. Единственото, което е по-различно, че просто те не се водят част от формалната редовна армия, но това няма никакво отношение. Да. И исках да кажа просто, че в това беше доста, така, доста голям удар репутационен върху Путин. Става въпрос за няколко стотици войници, които загинаха, при това без никой и до сега да даде логично обяснение защо. Да. Прав ли съм от гледна точка на речта на Путин, че неговата аудиенция беше предимно домашна? В смисъл, че като че ли неговата база е хора, които, на които им харесва подобно дръкане с оръжие, неоимпериалистическа риторика или в същото време, разбира се, имаше и директно отношение към западния враг. Едва ли на Запад някой ще се впечатли от казаното от него, тъй като все пак там работят професионални анализатори и те много добре знаят тези импресионистични картини за една виртуална сила, за супероръжие, че те нетната им полезна стойност към деня не е много голяма. Но действително той искаше да впечатли, да вкара на мястото на отсъщите основания за гордост от гледна точка на благополучие, да, жизнен стандарт, т.е. реално измеримите неща на благополучието, той да ги замести с една виртуална гордост от постижение, съвсем отвлечено от ежедневието има окъс. С други думи, ако не можеш да ми обещаеш подобряване на стандарта на живота, говори за оръжие. Точно така. И той затова, ако си спомняте, на времето Роналд Рейган беше казал, че ще ги накарам да ядат оръжие. Всъщност, това е тъжната истина на това послание. А от гледна точка на
много добре характеризира технологиите. От гледна точка на посланието му на Запад, вероятно ще впечатли хора, които така или иначе симпатизират на Русия, но като че ли те са в огромен дефицит на нови основания за кораж и оптимизъм и вероятно с тези оръжия ще стимулира нова активност сред леви, анархисти, националисти и всичко това, което може да се така оцени като кремлинофили и хора, които подкрепят Кремъл. Да, мерси, с това завършваме този кратък очерк на речта на господин Путин и в бъдеще ще отново ще коментираме неговите изяви. Когато аз ще питам Алекс.